Здравейте! Вие сте с България в 60 минути. Аз съм Мариана Векилска. 14 април е, сряда. Днес се навършва 200 години от рождението на Георги Стойков Раковски. Изтъкнатият ни революционер, възрожденец, демократ. Още писател. Той е роден на 14 април 1821. След малко ще видим как се отбелязва този юбилей. Днес почитаме и свети Мартин Изповедник според православния календар. Да са честити именниците. Ето какво още ще видите до 6. Започва мащабен ВИК проект в два русенски квартала, където хората от 40 години очакват канализация. Как в Котел, родният град на Георги Стойков Раковски, отбелязват 200 години от рождението му. Ще ви покажем и къде се пази садята му. Как протича кампанията за събиране на опасни отпадъци от домакинствата, този път Благоевград. Да видим и картата на България, тя ще ни даде пълна картина на местата и точките, от които предаваме днес. А именно, Русе, Котел, както разбрахте, Пловдив, Велико Търново, Варна, Смилян, Благоевград. И ето ги колегите. Здравейте! Трима на Пети Левентин на живо се включват. Роман Сушков, Калчо Петков, Ники Решинов. Радвам се да ви видя. И Мирел Дончева ще се включи по-късно. Но всеки да каже по какъв въпрос. Ники, ти? Ще покажем на зрителите на България в 60 минути оригиналната сабя на именития революционер Георги Сава Раковски. Калчо. Мечтата е обезумен, образ невъзможен. Така Иван Вазов говори за Георги Стойков Раковски. Тук, пряко от площад Възраждане в Котел, ще разберем какво е той за жителите на този град. Чудесно. Романе, ти очевидно подалеч по-прозаична, но също много важна тема, съдейки по това, което се случва зад гърба ти. Хич не е прозаична, Мариана. Истинска мъка беше за хората в Средна Кула и до Лапите, но чудото се случва. Машините започнаха работа. Днес очевидно е малък празник в Русе. Започваме. И сега ще разберете защо в Русе празнуват. Започна дългоочакван проект, ще подменят и изграждат десетки километри от ВИК мрежата. А кварталите Средна Кула и до Лапите най-сетне ще направят канализация. Ще има и колектор, който да поема отпадните води от двата квартала. Проектът е за над 130 милиона лева и сега наживо, както разбрахте, включваме Роман Сушков. Здравей, Романе! С какво още ще ни се похвалиш? Здравейте! Отново ще се похваля, че може би вече ще има позитивни репортажи във връзка с канализацията на Средна Кула и до Лапида, защото до сега отразявахме само протестите на хората, отразявахме това, че проекта се отлагаше в годините. През 2009 година беше отменен, защото не бяха спазени някакви изисквания по съответната програма. Пропусна се съответния програмен период. След това отново имаше закъснения. Но машините вече са тук. Аз само искам да напомня протестите на хората от 2014 година, а за тези, които не знаят, става дума за следното. В Средна Кула и до Лапите от много дълги години вече няма място на много места, в много дворове да се копаят септични ями, което е опасно, защото хората си го правеха сами. Те не отговарят на законовите изисквания, защото няма как да отговарят. Трябва да стоят на 8 метра от къщата и на 3 метра от улицата или от съседния двор. Но в много дворове просто няма място. Ето защо това е истинска светлина за хората в Средна Кула и в Долапите, че най-после ще влязат в 21 век и ще престанат да си мерят литрите вода, които използват, да се тревожат дали ще има утре къде да си изливат водата. Проблемът беше далеч над битовото равнище и битовите проблеми на тези хора. Сега говорим за този проект, който напомням. От днес, от този миг, той се случва. Здравейте, това е ръководителя на екипа, по управлението на екипа, господин Нейчев. Има много въпроси. Нека
да кажем какво започвате в момента. То е нещо дребно. Първо, добър ден на вашите зрители. Започваме с нещо дребно, сравнено с мащаба на строителството, което предстои. Всъщност започваме с един водопровод тук по тази улица, която виждате. Но това е просто едно трудно начало на всичко, което предстои, включително в двата квартала, за които питахте, Средна кула и Долапите. Може би няколко думи за самия проект да кажа. Проектът е на обща стоеност около над 130 милиона с ДДС, от които над 95 милиона са безвъзмездна помощ от страна на Кохезионния фонд на Европейския съюз и националния бюджет. Проектът специално в частта кварталите Средна кула и Долапите обхващат цялостна реконструкция на водоснабдителната мрежа, както и изграждане на канализационна мрежа в двата квартала. Да ви попитам, имаше спорен момент, дали ще има колектор? Място, където се събират водите отпадните? Всъщност ние сме на място, където ще минава колектора, който ще отвежда отпадъчните води от двата квартала, ще го отвежда и ще го закарва от тук до пречиствателната станция. Ние сме точно на мястото, където ще минава трасето на така наречения отвеждащ колектор от двата квартала към пречиствателната станция. Сега тук е и техническия ръководител. Нека да го представим в ефир. Вие сте? Казвам се инженер Никола Пеев и съм ръководител на проекта от страна на изпълнителя. Искам да вметна едно допълнение към това, което каза колегата. Цялостно ще се изгражда канализация на двата квартала, а частично ще се реконструира водопроводната мрежа. Това, което искам да добавя, проектът е с параметри, дължина около 45 км канализация, с 13 броя канализационни помпени станции. Проектът е доста голям като обхват. Ще бъдат ли обхванати изцяло и двете населени места? Изцяло? Да, изцяло канализация ще бъде изградена и в двата квартала, и квартал Средна кула, и квартал Долапите. Нека да подчертаем още една подробност, че всяка къща, всеки дом ще се включва за своя сметка до улицата, където ще бъде съответния канал и водопровод. Така ли е? Включването ще се случва по начина, по който го предполага закона. Ние ще осигуряме съответните сградни канализационни отклонения, след което ангажимент на съответните ползватели в рамките на техните имоти е да извършват необходимите действия. Искам да попитам накрая, съгласувано ли е всичко с всички останали институции? Мисълта ми е като се направи ремонта, да не трябва да се прави пак ремонт. Би трябвало да е съгласувано. Аз мога да нося отговорност за нашия проект. Съгласуване. Ще се асфалтират ли, извинявайте, улиците? Това е въпроса. Значи, разрушената асфалтова настилка ще бъде възстановена. За част от улиците, които са ни залегнали по проект, това са две от главните улици на двата квартала, ще бъде цялостно асфалтирана настилката. Аз ви задавах въпрос преди ефира. Може ли да се мисли за газификация, да се ползват същите изкупи? За използване на същите изкупи, които ние извършваме, не може да се едновременно осъществява газификацията. Благодаря ви. Преди ефира ми отговорихте на въпроса кога приключва този проект физически. Това е? Есента на следващата година би трябвало да приключи. Есента на следващата година всичко трябва да приключи. Точно това ще да те питам, Романа. Четеш ми мислите. Благодаря и поздравления за това, което се случва. Мога само да си представям какво е да живееш по този начин без канализация и с такива сериозни битови проблеми. Освен канализацията, добре развитата мрежа на градския транспорт също е белег на цивилизация. И безопасността на колите, разбира се, на градския транспорт. А кой следи за това? Екипът ни от Варна взе участие в проверка на Изпълнителната агенция Автомобилна администрация. И ето как протича една такава проверка. Проверката на служителите на Автомобилна администрация започна с микробус, пътуващ от Бургас до Варна. Това, за което основно следиха, е дали автобусите са технически изправни и редовна ли е документацията им. Очевидните неща, светлини, губи, оборудване, в това число и промени в конструкцията.
Проверяваният микробус се оказа изряден. По-голямата част от неизправностите по автобусите са незначителни, казват от автомобилната администрация. Имало обаче и превозни средства с сериозни повреди. Като това води до спиране от движение, прилагане на принудителна административна мярка до отстраняване на несъответствието. Пандемията определено се отрази пагубно на пътническите превози. Има не една фалирали фирми. От автомобилната администрация нямат право да следят дали пътниците са с маски или на отстояние един от друг. Често сме виждали обаче правостоящи в междуградските автобуси. За линиите до 30 км, там в зависимост от класа на автобуса, могат да бъдат допускани и правостоящи пътници. Но за линията, за линиите над 30 км в едната посока, не би трябвало да се допускат правостоящи пътници. Ако шофьор на микробус качи повече пътници от разрешеното, рискува да бъде глобен със 100 лева. Преди да разчитаме на контрол обаче, е важно да знаем, че за собствената си сигурност носим и лична отговорност. И понеже говорим за цивилизованост, начинът по който се изхвърля и събира буклука също говори за степента на развитие на дадено общество. Днес и утре в Благоевград приемат опасни отпадъци от домакинствата. Мобилният автомобил, където се предават тези отпадъци, ще се мести в различни квартали за удобство на хората. Графикът е на сайта на община Благоевград. А какъв е смисълът да си направим труда да предадем батерии, устарели лекарства и електроуреди, вместо просто да ги изхвърлим в контейнерите за буклук? Ето, вижте. Емил Димитров разбрал за кампанията от интернет. Включва се в нея за първи път, като днес остави стари и изгорели лампи. От 6-7 месеца седат в работата. Аз работя в Съюза на слепите в България, в регионалната организация. До пощата и сменихме осветлението и 6-7 месеца седат. Не сме неудобно да ги свърля където е. Чудесно стана да ги оставих. Да ви кажа, откровено се почувствах, че сме част от Европа. Кола да събира отпадъци. Много ме зарадва, че има такова мероприятие и да си оставиме. А и други хора донасят разни. Вместо да седат по буклуците, минават други пък гироват. Повечето жители на града обаче не знаят, че ежегодно се организират подобни кампании и често изхвърлят буклуците не на определените за това места. Е, какво буклук и аз? Къде да ги сложа? В ковчето за буклук, което може да не е редно, ама ще чакам аз един ден в годината или в месеца еднъж. Нека да си има редома, хората минават и си пуска буклук. До нас има магазинче, което продават батерии, аз там ги връщам. Защото те си ги събират и ги нещо им плащат за това. А когато има с изтекал срок лекарства, в аптеката пак. От община Благоевград казаха, че работата на почистващата фирма се затруднява, ако при битовите отпадъци има попаднали и опасни такива, защото те не могат да бъдат депонирани на сметището и трябва предварително да бъдат изваждани. Първо, може да бъде опасно до толкова, доколкото евентуално се разпилеят от кофите за буклук. Естествено, това са химикали, които в зависимост от химичен си състав нанасят вреди. Държа да наблегна, че това предаване е абсолютно безплатно за гражданите. Предстои да бъде изградена и площадка за разделно събиране на отпадъци, където хората ще могат да предават по всяко време опасните батерии, електроуреди и лекарствата с изтекъл срок на годност. България 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Дърводелец от Шотландия се завръща в родния Смилян и превръща рушаща се сграда в център по изкуства. Отживелица ли са вече традициите на пиенето на чай от изисканото буржуазно общество в миналото? Как и къде можем да се включим в преписването на история славяно-българска? Днес отбелязваме 200 години от рождението на Георги Стойков Раковски. Затова отиваме в родния му град – Котел. Тържествата започнаха с празнично шествие, а през сградата на общината беше открит барелев – Калчо Петков, който се включи и сутринта
Денят започва. Предава на живо и сега. Здравей, Калчо. Здравей, Марияна. Цял ден продължава тържествата тук в родния град на Георги Стат, Стойко Фраковски. Зад мен е пантеонът, където са костите на големият наш революционер. Тържествата продължават и в момента. След малко ще има представителния оркестър на въоръжените сили, ще има и заря по-късно. Но тук сме с двама местни жители. Какво е за вас Раковски? Раковски за нас е политик от ново измерение, с което се гордием ние много. А за вас? Съграждане с котел, който е съграждане от котел. Голяма работа е Георги Стойко Раковски. Така. И сега, Марияна, уважаеми зрители, искам да ви срещна с кмета на града, господин Коста Каранашев, както и с генерал Груди Гурдев, който е началник на военната академия. Господин Каранашев, какво е за вас Георги Стойко Раковски? За котленци. Раковски е най-великият син на българското възраждане. Имаме честта да бъде роден в котел. Духът и атмосферата на котел е свързана с духът на Раковски, с заветите на Раковски, с идеалите на Раковски. А той е бил нишката, която котленци са следвали през целия си живот, давайки на България най-много синове, велики синове за българското възраждане. Не беше ли пренебрегнат малко от историците Левски, Ботев, все пак той е и техен идеолог, или като малко по-стар революционер някак си оставаше забравен? Да, оставаше забравен през всичките тия години, може би и заради така негови настроения, свързани с проевропейската политика. И в този аспект ние дължиме като държава, и аз много пъти съм казал, че Раковски те първа ще трябва да го преоткриваме като личност и значение за българския народ. Господин генерал, 75 години военна академия с името Георги Стойков Раковски. За мен това е най-големият държавник. Въпреки че тогава България няма държава, с още Трето българско царство не е възстановено, но той създава основите на държавността. А и 75 години, аз мисля, че не са само 75 години, 75 години са откакто Георги Стойков Раковски е патрон на военна академия. Военна академия днес навърши 109 години от своето създаване. Малко остана в сянката, е нормално. Но 109 години военна академия подготвя кадри на оперативно и стратегическо ниво. Той основател... и обучава държавните мъже и жени. Той е основател на първата българска легия. Това е първото военно формирование. Намирате ли основите на днешната армия, на днешната стратегия и тактика в това, което той е създал? Значи тя, стратегията и тактиката, те се развиват непрекъснато, но неговите закона за горските чети, това е основата на създаването след по-късно на войската, на първата, на земската войска, на първото, на Трето българско царство. Така че това е основоположника. Той създава командирите, иерархията, която и до днес ние следваме. Значи има си политическото ръководство, имаме след което оперативното и тактическо ниво на три нива. Разделя като воеводите на най-високо ниво се начават от политическото ръководство, а след това те избират своите подчинени воеводи. Е, така че това продължава в момента. Ние си имаме строга иерархия, която е създадена още по време на първата българска легия. 2021, това ще бъде годината на Раковски. Ще продължат събитията. Какво предстои във военната академия, свързано с? Значи ние завършихме с конференцията, беше на 12-13. Днес беше почетен, отдадена заслужена почет на Георги Стойков Раковски, нашия патрон. Бе открит барелев на Раковски. Продължаваме с експозиция съвместно с Военно-историческия музей относно живота и дейността на Раковски. Има дни на отворени врати. Чакаме малко така да се охлабят мерките, както се казва. И ние от 3 години провеждаме, имаме един отворен врати всяка сряда, където идват ученици от средните класове. И желание за хората да се обучават по военни науки. Господин Каранашев, днес дъжда, цял ден бяхме тук, не попречи на котленци да усетят духа на празника. Бяха тук с чадъри, радваха се нашествието, знамето начало, свобода или смърт, тези сакрални думи на Раковски. Радвам се, че сте го забелязали. Времето не ни попречи на нормалното протичане на празника.
беше прекрасен празник, продължаваме и те първа. Времето днес беше като личността на Раковски. То бурното, слънчево, той е бил през целия си живот в двете крайности. Мисъл е желязо, лира и тръба, както го е казал Вазов. Казахте, че той е надраснал епохата си. Да, това е една личност, която наистина е надраснала епохата си и е надраснала и един вид. Една личност излязла от котел, превърнала се в личност от национално значение, а вече откриваме, че това е личност и със световно значение заради многото неща и външни контакти, които е имал не само в Европа, но и в Азия. Трудовете му, публицистиката му, възгледите му за това как трябва да се развива България, как трябва да се развива светът като цяло. Видях във вашия кабинет днес неговия портрет. Когато го погледнете, на какво се учите от него? Пак го казвам, може би няколко пъти днес, но само една личност, която е свободна, е в състояние да обича. Раковски в една поробена държава е бил най-свободният човешки дух. Затова е бил способен на тази любов към отечеството. Аз ви благодаря. Както виждате, уважаеми зрители, започва подготовката за Зарята и за това, което ще се случи тук след малко. Паметникът на Раковски е отрупан с венци от ранна сутрин. Хората прииждат и се радват, че 200 години има атмосфера в този град, свързана с Раковски. И неговите кости са тук, в тази костница, както той е пожелал на смъртния си одър в Букурещ. Мариана? Така, в котел на редица други места в България също се отбелязва тази 200 годишнина. В София днес имаше мероприятия в Националната библиотека, в Борисовата градина, там пред бюста на Раковски, на алеята на бележитите българи. А как протича честването в Пловдив? Репортерът ни Николай Решинов сега ще ни покаже сабята на Раковски, която е част от изложбата Българско възраждане в Стария град. Какво още може да се види там, свързано с живота и делото му? Ники, здравей! Здравей, Мариана, и така е наистина една важна, велика годишнина за развитието на България, за това, че днес можем да почитаме 200 години от рождението на една велика личност и изключителна гордост за всеки от нас, вярвам и за теб. А да споделя и аз моите впечатления от честванията в Пловдив, такива имаше, разбира се, пред паметника на Георги Стойков Раковски в Цар Симеоновата градина. Радостното за мен беше, че имаше много деца и младежи редом с военните и официалните лица. Но така да отидем към черешката на тортата, за която сме дошли тук. Личната сабя, която е съхранена до наши дни на Георги Стойков Раковски. Преди това виждате от фондовете на Историческия музей в Пловдив неговият съндък. Хората, които са запознати с делата и биографията му, знаят за неговите странствания, всевъзможни пътувания с мисии, културно-исторически и чисто революционни. Ето я сабията, за която лично аз дойдох тук да се докосна, макар и от витрината до нея, да видя една наистина историческа светиня, която, оказва се, до наши дни е попаднала, както повечето, може би, неща от този период, съвсем случайно. Доверяваме се обаче на експертната историческа оценка на господин Стефан Шивачев, директор на Регионалният исторически музей в Пловдив, за да ни каже каква е тази съдба. Така, аз се включвам след колегата от Русе Калчо Петков. Нека кажем, че всъщност тази сабя е част от фонда на Историческия музей в Русе. Защо? Точно така. Тази сабя е открита през 1967 година в Русинското ново село. Открита е случайно при разчистване на някаква къща и хората, които се открили, се отиват при ковача с идеята да им изкове един хубав нож. Виждат, че желязото наистина е добро. Когато той тръгва да почиства тази ръждясала сабя, открива един надпис с позлата, на който надпис пише Сава Раковски, 1 май 1854 година. Явно е бил интелигентен човек. Разбира, че това е нещо уникално, свързано с живота на един от най-великите българи. И разбира се, така сабята попада в музея. Съхранена е в вида, в който е намерена и представлява едно от много малкото неща, които са запазени от Георги Раковски.
Особеното е в това, че 4 дни след неговата смърт през 1867 година, понеже той оставя доста дългове, правят един търг и предимно румънци изкупуват неговите лични вещи, оръжие, униформи. И така те са загубени за българската история. Знаете ли, винаги съм искал да ви задам този въпрос. Моята работа се състои в ето това. Да държа микрофона, да съм пред камерата. За вас историците обаче и пазителите на тези свещени за българската история фондове, част от работата е именно такива светини. Какво е усещането да имаш такава работа? Усещането е невероятно, още повече, че всичко това, което ние показваме в тази изложба, което е свързано с Раковски, което е свързано с хората, които негови съратници, които живеят след освобождението тук в Пловдив, той е плод на търсене на мои колеги, на търсене на музейните работници. И когато тези неща попаднат за първи път в музея, тогава наистина усещането е страхотно. Защото българската история е много интересна. Българската история е много трагична. Знаете, че почти нищо няма запазено за Левски, за Ботев. В крайна сметка това са великите българи. Поне с Раковски знаем, че неговите кости са съхранени и се намират в този негов мемориал в Котел. Но толкова малко неща, свързани с големите българи на 19 век, в крайна сметка всяко едно докосване до тях е едно наистина специално чувство. Нашия оператор Антон Марчев в момента показва възстановката на учените от Института по антропология в Академията на науките ни, а главата на Георги Раковски, казано ненаучно от мен. Да, тази възстановка е дело на професор Йордан Йорданов. Тя се прави според неговия разказ. Ние се познаваме отдавна с него. Според неговия разказ тя се прави изключително трудно. Правена е по черепа на Раковски, който, пак казвам, се съхранява в Котел. Прави се изключително трудно. Самия професор е завършил стоматология, запознат е с анатомията на човешката глава. Но в крайна сметка, ако се вгледаме в тази глава, ще видим, че както и при всеки човек, и очите, и ушите, и всички части на главата, те не са синхронно разположени. Едното око е малко по-нагоре, другото малко по-надолу. По същия начин и с ушите. И една такава възстановка е плотна, многомесечна, понякога и една година работа. За жалост, няма в момента наследници на професор Йорданов, но неговото дело пък стана причина към Института по антропология да бъде създаден и музей. Затова и този институт носи наименованието Институт по антропология с музей при БАМ. И в този музей се показват възстановените глави на много известни българи. И това е един от, така, за мен много интересните музеи в София. Благодарение на добрите ни отношения, ние показваме и тази глава на Раковски, която тук посетителите и днес хората, които бяха тук, казват, че доста се разминава с неговите портрети, но знаете, че всеки един портрет е плоти на дорисуване или, както сега казвам, модерно е да казваме, фотошоп. Фотошоп. Винаги е интересно да слушаме беседите на господин Стефан Шивачев. Заповядайте, уважаеми зрители, ако сте от Пловдив и пък или имате повод да посетите Пловдив, къща Георгиади в старинния Пловдив, експозицията на Историческия музей Българско възраждане. Така, веднага след Хисарка пие ще намерите това е емблематично за Пловдив място, за да разгледате изложбата, посветена на 200 години от рождението на Георги Стойков Раковски. Имаме си така и заслужен пловдивски за негови важни съратници, свързани с Пловдив, но така ефирното време никога не стига. Мариана, към теб. Да, но беше достатъчно, Ники, за да събудиш едно пламъче поне в мен, защото гледайки тази нехармонична физиономия на Георги Раковски, такова каквото е всяко истинско човешко лице, си мисля колко жалко, защо на децата, онези, които видяхме облечени в гвардейски униформи, не се преподава каква е била личността на всички тези наши герои. Хора със своите слабости, но и хора на крайните страсти, на бурните емоции, в които е горял силен огън, а не просто недостижими
полубожества, както са описани и в учебниците по история. Може би, ако се преподават по този начин, много от децата ни ще врят, ще кипят и ще имат наистина за пример тези личности светли за нас. Продължаваме с добротата, която търсим в хората и във всичко около нас. Стори добро да те забрави зло, е казал мъдро народа. Но добро се прави не само за да се изкупиш греховете, а и за да променяш околните. Сега ще видим. Може ли да бъде разпасена една стара рушаща се сграда и да й бъде вдъхнат нов живот? В този случай, за който ще стане дума сега, отговорът е да. Като бъде превърната в център за занаяти и изкуства. За това мечта един майстор-дърводелец, който се е прибрал от Шотландия в родното си село Смилян. А в Родопа планина, разбира се. Величка Петкова сега ни среща с него. Днес искам да ви срещна с един млад човек от село Смилян, Раденко Велинов. 8 години той живее в Шотландия и учи дърводелство при най-добрите майстори. След това се прибира в Смилян заедно с семейството си и иска да вдъхне живот на ето тази сграда, в която ще влезем сега. Каква е тази сграда? Това беше бившата пречиствателна станция или административната сграда на пречиствателната станция към завода за преработка на картофи, плодове и зеленчуци. В продължение на 20 години беше изоставена и се рушеше. А как искаш ти да й вдъхнеш живот? Идеята ми е тук да се оформи едно своеобразно пространство за творчески хора от различни занаяти и изкуства и да се оползотвори това място и пространство, което го има в сградата. То повече от това, което ми е нужно на мене. И затова събирам екип от други хора с желание и ентусиазъм да се занимават с занаяти и да предават своята страст на следващите поколения на децата. Ние сега се намираме в едно от основните помещения, така ли? Тук ще бъде една от стаите в дърводелската работилница. Тук ще бъде машинната зала за по-големи машини. Няколко машини, които сме оставили, тъй като още не е готово, не е завършено на цяло помещението. То реално цялата сграда в момента е строителна площадка. Кои са твоите съмишленици? Мариана и Симон са първите двама човека, кандидат, партньори в проекта. Мариана е от Смилян, Симон е швейцарец. Заедно се срещат в Швейцария и след известно време решават, че искат да се върнат в България и тук да се занимават с своите неща. Мариана шие вълнени дрехи от мериносова вълна. В тази крайната тук мислим да се обособи едно изложбено пространство, малка галерия. Какво ще слагате? Всеки един от майсторите ще има възможност да си изложи, да си покаже нещата, които прави. И евентуално, ако има интерес към тях, хората да могат да си ги купят директно от човека, който ги е направил. А на този етап има още няколко човека, които са изявили желание да се включат. Има майстор ковач, момиче от Смолен, което е завършил художествената специалност текстил. Търсим също човек и за гранчарското студио. Сега не ти ли липсва малко дърводелството, като се занимаваш повече с строителна и организационна работа? За съжаление е така. В момента няма много време и възможност да се занимавам с това, което ми е най-при сърце. И се фокусираме и се концентрираме на ремонтните дейности. Има доста работа още и тя е по-спешна за момента, така че ще трябва да почакам с моето дърводелство. Стигат ли ви средствата? Трудно до сега, само с собствени сили и средства успяваме по някакъв начин да бутаме по-малко. Напред обаче постоянно се оглеждаме и услушваме за помощ под каквато и да е била форма. И постоянно търсим, да, помоществователи, доброволци, дарители. Раденко е убеден, че скоро тази сграда ще се превърне в център на занаятите и тук ще има млади хора, които да творят, и деца, които да се учат от тях. Дано. Пролете. Празник на лалетата, зюмбюлите, нарцисите и още куп цветя. Освен това идва и цветница. И ботаническата градина във Варна в момента изглежда като парка Кьокенхоф в Нидерландия, известен като градината на Европа. Силвия Русенова ни развежда в приказната варненска градина, където има 70 сорта лалета. Поне.
Здравейте от екопарк Варна. Това е първият екопарк в страната, в който наред с естествената природа има и изкуствени екосистеми. А ние сме тук да направим една разходка и да видим богатата колекция от лалета, някои от които вече са цъфнали. Наш гид в тази разходка ще бъде ръководителят на парка Огнян Илиев. Здравейте! Здравейте! Кажете. Много се радвам да ви посрещна в Университетска ботаническа градина екопарк Варна към Софийския университет. Както виждате, вече ранните лалета са започнали да цъфтят. В момента виждаме кантата Оринч, това е един ранен сорт лалета и те са аранжирани с едни бордюри от Синерария или Синецио. Това е едно растение от сложноцветните, което контрастира с ярките цветове на лалетата и създава така разделяне между отделните групи лалета. Любопитното е, че лалетата масово са отглеждани и търгувани в Османската империя, а при управлението на Сулейман Великолепни луковиците са били пренесени в Холандия, а оттам са разпространени и в цял свят. Тази година добра ли е за лалетата? Тази година е добра за лалетата, тъй като времето беше сравнително важно, за разлика от миналата година. Миналата година имаше дълга суша и се наложи да поливаме лалетата още през зимните месеци, което тая година не се налагат. Интересното е, че лалетата тук са засадени така, че да се образуват различни фигури, в които участват и други растения. Как всъщност се правят тези фигури? Предварителен план, рисунки или не е точно така? Да, процедурата е по-дълга. Не е само да дойдеш на терен и да засадиш луковиците. Първо, ландшафтните архитекти на градината правят фигурите, разчертават ги, композират лалетата и другите растения по цветове, уразмеряват се фигурите и се изчислява броя на лалета на квадратен метър и на самата фигура, за да може да изглеждат нещата както трябва. Всичко се прави по план, не е случайен процес. Тук в тази фигура специално са комбинирани лалета с мускари или куковиче грозде, което широко се използва в пролетните партерни фигури. Мускарито изглежда сякаш е някаква река, езеро, така поне ни изглежда. В много паркове в света се използва това растение. Да, благодарение на синия си цвят и където се комбинира и с бяло, така се едно има вълнички по него, така че ние също се учим от световните практики и тенденции в презентирането на пролетни партерни форми. Знаете ли, че лалетата са ядливи растения? Дори по време на Втората световна война в някои райони в Холандия не са имали какво да ядат и са се хранили с листата на това растение. Но дали ние ценим лалетата днес? Това очаквам да ни кажете сега, господин Илиев. Оценяват ли ги хората, които идват тук в парка? Да, това с яденето не трябваше да го споделяте, да не го обърнат тук на ресторант посетителите. Но да, хората се радват на лалетата. С удоволствие забелязвам, че всяка година все повече хора започват предварително да се вълнуват от това кога ще цъфнат лалетата и по-нататък какви следващи цъфтежи ще има в градината. Какво очакваме още да цъфне тук в екопарка? Знам, че имате розариум. Преди розите първо ще цъфне колекцията от ириси или пероники, което обикновено се случва към 15 май. Започват първите сортове. Горе-долу по това време започват да цъфтят и първите рози. Тогава ни очаквайте отново да бъдем тук при вас, да видим и как изглежда самия розариум и ние също да направим свидетели и нашите зрители на цялата тази красота тук в екопарк Варна. Да, благодарим ти, Силви, за цялата тази красота, на която ни направи съпричастни. Няма нищо по-красиво или поне едно от най-красивите неща в природата са пъстрите пролетни цветя, първите предвестници на топлото време, на зараждащия се живот, на фона на тези все още голи клони на дърветата. Но ще бъдем там и за перониките, и за цъфтежа на розите. България в 60 минути продължава след малко с традицията на пиене на чай в Старо Търново и възможността да се включите в преписването на история славяно-българска, ако искате.
Традициите са цвета, колорита и душата на една нация. Затова си ги пазим и храним. И ето сега ще видите. След освобождението, аристокрацията в България с охота възприела ритуала по пиене на чай. За старите търновци тази традиция била белег на изисканост и време, разбира се, за обсъждане на новините и клюките. А Мирела Дончева сега е в една от емблематичните стари търновски къщи, за да ни разкаже повече за привичките на едновремешното изискано буржуазно градско общество, което е пиело чай не само когато е било болно, както ние правим днес. Мирела, здравей! Здравейте! Намирам се в Саравкината къща, която се намира на емблематичната улица Гурко в Велико Търново. Това е една от изключително добре съхранените възрожденски къщи. И както каза ти, Мариана, в началото на 19 век, чая превзема буквално ежедневието на българите. Пиенето му е съпътствано от редица ритуали. Аз съм си приготвила дори няколко реклами от това време, с което търговците се опитвали да продадат своя чай, да накарат хората да пият най-хубавия продукт от най-хубавите билки, като например всяка кесия, вкус и нужди за здраве, ободрение, за весело настроение. Това е едно времешна реклама на чай. Мен лично тази изключително много ме впечатли. Чай от мен купете, европейци бъдете, с болестите се простете, за лошия си кеф веднага забравете. За традициите, за ритуалите по пиенето на чай по време на Възраждането ще си говорим с Тодорка Недева от Регионалния исторически музей в Велико Търново. Както виждате, опитали сме се максимално да пресъздадем обстановката от едно време. Това е самовар, който навлиза в бита на градското общество през 19 век. Пиенето на чай пък е било съпътствано от поднасянето на различни сладки и солени неща. Така, госпожиците, преди началото на включването, госпожа Недева ни разказа, имали за задача да приготвят най-вкусните сладки, най-вкусните соленки, а по това как са се справили, се съдело дали стават за невести. Здравейте, госпожо Недева. Здравейте. Разкажете ни първо, и както и Мариана каза, пиенето на чай започва да съпътства ежедневието на градското общество през 19 век. По време на чайните церемонии са се обсъждали новините, клюките. Това е точно така. Удоволствието да се пие чай, тази уханна и изключително здравословна напитка, става част от ежедневието на великотърновци. Интересно е да се спомене факта, че не само госпожиците са имали отношение към чая, тъй като те е трябвало да покажат умението си да приготвят сладкиши, да приготвят и други вкусни лакомства, които задължително се поднасят заедно с чая. Но освен това трябвало да имат и достатъчно изтънчено поведение, да знаят как точно да сервират чая, как точно да го пият. С много лошо око се е гледало на онези моми, които сърбали прекалено шумно, които не знаели как да държат малкото си пръщи при пиенето на чая, които не знаели какво да правят с подстаканниците, в които задължително се използвали при сервирането на чай, слаган задължително в стъклени чаши, които пък позволявали да се види точно какъв е чая, доколко е силен, съобразно цвета, който той има. Така че това е било действително едно много комплексно, както някои изследователи се шегуват, културно начинание тогава. Търновци, госпожо Недева, си говорихме, че стават за пример в цялата държава и стават повод за едно предложение до Народното събрание да бъдат затворени кръчмите, а да се отворят повече чайни и повече кафенета. Действително, през 1903 година в Народното събрание е изпратено прошение, в което се настоява за затваряне на кръчмите, тъй като се считало, че пиянството тогава е завладяло една значителна част
от българското население. Затова се предлага затварянето на кръчмите и откриването на чайни и на кафенета, каквито усилено започнали да се откриват в Велико Търново. Много ми е интересно, успява ли това предложение да мине пред народните представители, одобряват ли го те? Това е една малко комична ситуация. Народните представители буквално остават ушашавени от пристигналото прошение при тях. Те буквално не знаят какво да правят, затова решили да използват мъдрото решение на тогавашния министър на финансите Сарафов, който е между другото великотърновец. Той почти не се поколебал и отсъдил в полза на кръчмите, тъй като приходите от наеми, от данъци всъщност се оказват по-печеливши за държавата, отколкото заведенията, в които се предлага чай и кафе. Но това, разбира се, съвсем не отказало великотърновци да продължат да изпитват удоволствието от тази уханна напитка. Слушам ви, колеги. Много увлекателно е това, което чуваме като разказ от вас от Търново, но ми се искаше да ви попитам какъв чай сте си сервирали и приготвили вие. И Мирела, дали ти си направила този кекс, защото по него ще определим доколко невеста на ниво си. Нали така? Госпожо Недева, понеже започвам с вас, понеже вие приготвихте чая, може ли да ни разкажете от какви билки е приготвен той? Може би малко за самовара да разкажем, който се превръща в истинска мода в 19 век. Чай всъщност се е внасял в Велико Търново, преди всичко от Европа, а също и от Близкия изток. Така че става въпрос за консумация на оригинален чай. Разбира се, великотърновци, и не само те, са се сушили билки, най-разпространяваната, от които е, например, ментата, правили са си ментов чай, правили са си чай от лайка, а също така от изсушени листа на череша. Той е бил, между другото, много популярен в Велико Търново. В сравнително по-малко домове се е правил и чай от ябълка. Това е било признак всъщност на познаване на културата на пиене на запарки от други държави. Изключително интересни неща ни разказа госпожа Недева. Наистина това е една изключително необятна тема по отношение на културата на българите и пиенето на чай. А Мариана, за кекса ще си призная, че този път не го приготвих сама, но пък обещавам в някое от следващите предавания да направя една демонстрация, един изпит, за да ви докажа, че и аз мога да приготвя такъв кекс сама. Не се съмняваме, Мирелка, в кулинарията. Кулинарните ти умения. Това беше просто закачка. Много благодарим. Продължаваме с нещо велико. О, неразумни юроде! Поради что се срамиш да се наречеш българин? Настръхва човек, когато чуе това изречение. И всеки знае увода на история славено-българска. Една книга, написана от Свети Паисий Хилендарски, която е сочена за основа на формирането на българското национално самосъзнание. Книга, преписвана от неговите последователи, за да стигне до нас. И днес се прави препис на история славено-българска, а Слави Илиев ще ни каже как можем да се включим. Включваме го самия него, наживо от Банско. Слави! Първо наричали Охрид Дардания. На Петия Вселенски събор Юстиниан помолил светите отци и поставил самовластен архиепископ. Никой патриарх да не му заповядва. Здравейте от Духовно-исторически център Свети Паисий Хилендарски в Банско. Вече втора година продължава преписа на история славяно-българска. Това е Мария от четвърти клас в началното училище Свети Паисий Хилендарски в Банско. Мария, здравей! Вече си част от преписването на историята. Как се чувстваш? Здравейте! Чувствам се много хубаво, че са избрали мен да препиша делото, което е оставил Свети Паисий Хилендарски. Какво знаеш за Паисий Хилендарски? Знам, че Паисий Хилендарски е роден в Банско. Той е един от
от най-завладяващите българи. Да, от най-завладяващите българи. Той именно е написал история славено-българска. Книгата, която пробудила целият български народ. Браво, Мария, благодаря ти. Сега към директорката на началното училище, Евгения Тренчева. Здравейте! Децата с трепет преписват историята, и не само те, предполагам. Всички гости, всички граждани на Банско участват в този най-нов препис на история славено-българска. Добър ден на вас и зрителите на БНТ. Да, Банско е град с дух, град с традиции. Ние имаме мисията като учители да събудим любовта на децата към делото на родолюбивите българи, които са прокарали пътя към национално-освободителната борба. Горди сме, че в нашият град са родени не само Свети Паисий Хилендарски, Неофит Рилски, Вапцаров, Марко Теодорович Везиов, плеяда български родолюбци, които са оставили трайна диря в нашата история. Сега към Мина, тя вече зае мястото и преписва също част от историята. Мина, какво написа? На Петия събор бил поставен в Охрид самовластен архиепископ, защото цар Остиниан бил родом от Охрид. Мина, потреперя ли речичката така, когато пишеше тези редове? Ами да, усещането е много вълнуващо. Ще отидем към директора музейния комплекс Светла Барякова, която ще ни каже доста интересни неща, защото вече втора година продължава този препис на най-новия препис на история славено-българска. Госпожо Барякова, интересът, предполагам, е огромен. Интересът към последния препис на Паисиевата история наистина е огромен и той, надявам се, ще заеме своето достойно място сред многото преписи на тази свещена книга за българите. Колко тя е значима за нашето национално съзнание, за нашето освобождение и въобще за това, за самочувствието на българите, е излишно да говоря. Аз мисля, че това е известно на всички. Самия факт, че още при първата си среща с история славено-българска, поп Стойко Владиславов по-късно, Софроний Врачински, прави препис на историята. Той оценява нейното значение, приписвайки я, буквално общуваме с Паисий и с неговите слова вековни, които са останали до нас и ще бъдат след нас, докато я има България и докато има българи. Благодаря, аз ще върна отново вътре при Рея, която е написала стихотворение за Свети Паисий Хилендарски. Рея, моля те, прочети ни стихотворението. Добре. Паисий Хилендарски се нарича, училището ни любимо. Тук чувстваме, че сме обичани, по всяко вдишване незримо. Историята пазим в сърцата си, защото на Паисий сме деца. На училището сме душата и на Банско сме слънцата. Умни, можещи и смели, щастливи крачим по безкрайната земя. Където и да идем, ще се връщаме с любов и гордост у дома. Рея, защо реши да напиши стихотворение за Паисий Хилендарски? Как се роди идеята? Ами, защото обичам да пиша, обичам историята, уважавам я и исках да сътворя нещо за този велик човек. А предполагам, ще участваш и в преписа на история славено-българска? Да. Добре, благодаря ви, дечица. Мариана, аз сядам да пиша, да бъда част от най-новия препис на история славено-българска. Съвсем учтиво те каня, ако гостуваш в Банско, ти също завземеш участие в този препис на история славено-българска. Само да напомня, че следващата година ще бъдат чествани 300 години от рождението на Свети Паисий Хилендарски. И така завършва днешното предаване. Ще се видим утре в 5. Приятна вечер!